Коста, хора, аз съм Скорпионски и днес ще снимам на тая игричка Супер бойци, предполагам знаете коя е, от първия епизод. Пусам така малко лека тиха музичка. Тъй малко за ремикс. Оле, момент. Чайте, като се замисля. Готово. Правихме проблемчето. Та, сега ще играя на мисии, както другия първия епизод обещах, защото играх срещу компютри, сега ще играя пак срещу компютри, обаче тук са такива мисийки. Добре. Това е първа мисия, няма да е никак трудна. Стане, ако стане, ела ме, аре, хоп. О, да! Да. Опа! Но... той се съсува и прави копие! Роман Рейнс! Той ще тушира ли? Той ще тушира ли? Ще опита ли туш? Отново ще направи копия за втори път. След това изправя се, забива и умрука на Супермен. И явно ще тушира, обаче не. Повдигане. Малко така. Чайче, че ми пишат нещо в скайп. О, Майнкрафт да support. Значи това много често влиза, нали няма? Опа, сега може да е по-добре, ще микрофонът беше направо в устата. О, не! О, добре де. Добре! Тук ще ме убие, ама какво правим? Аз го взех първи. Маняк на маняк ли ще се правиш? Аз мога да се правя на маняк. Готов, маняк, да, чаткаш, Ще паузирам да пусна пак някой така лека музичка. Не знам защо точно на Алвин катериците, той ми хрумна първо на ума. Алвин чепоносковците, оле. Едва да се отмаща, обаче аз забивам ляво, дясно кроша, ебам един, ебам другия. Взимам той. Хопа. Опа. Да, много честито. Той спадна. О, мале, ще ме убия тук. Добре. Не е никак точно, но пък е силна. Добре, де. Добре, само печелите, изпускам пак така лека музичка. Защото мисля, че е приятно, да. Позирвам и сега съм. Връщам! Тук съм! Йо! Може да говоря много, за да слушате музиката, ако искате, ако не, просто. Та вече имам ново интро. Направя го с Sony Vegas. Програмката. Надявам се да ви харесал. Пъзикам се, не съм го правил, аз просто го донлоднах. Но все пак. Паза са! Добре. О! Как ми сби базуката? Сега го загази, бате, сега го загази.
това е любимото ниво, защото е най-трудно. Малко тъпичка песен, ама какво се прави. Паля. Добре, ето, хвърлям ги без да си искам. Аз без да си искам го казвам. Дай ма горящи хора! Цъци, ще стана горящ. О, не, ще вземе мачети, ще вземе мачети. Ще вземе мачети. Не, взе го край. Добре, уха. Продавам си тук на... Още са на изи, обаче са доста силни. Или аз нещо не направих както трябва. Та, имаме по две неща. Той прави копие. Хойде. Няма да се отваряш, шаво. Чуваш ли? Чуваш ли? Аз ще взема оръжие. Да, аз. Не, предам за. Двама на един, те не е честно. Само не по един, бе. Не, моля. Виж, връщам се за мече назад. Да. Сега. Тъй, че one hop. Не трябваш да паля мене, ама. Да сме равни. Аз съм пич! Аз съм пич! Аз съм пич! О, ще го смажа! Не, бе! Това гръмна. Пуста. Засилка. Добре, бе, брате. Сега го загази. Чао. Ади, умирай. Ади, бе! На колко много живот съм. На колко коментирам. Мога да го победя! Не! Ако стана... Дай ма горящи хора! Оле. Не знам защо го направих. О, вече ме бива. Не. Пак съм с така тъпичок. Аз съм живов! Живов съм. О, малко се я. Заби, бе, бате. Аз мога тъй да стрелям. Визес. Не правя... О! Какво направих, бе? Ууу! Елиминирах един. Да пак, нали, не, мана са, сори. Ако гледаш този клип, нали, съжалявам. Аз съм Кекин, да знаеш. Пича дет пъти да стане, пича дето го уредиха. Или така, кара? Пица е, бе. За Костан, бе. Опа. Костан не мога да разбера, добре. Те може би ще победят в тази рунд. Обаче аз обещавам в кълна са в Туиса кълна. Ще ги смажа двамата. Толкова съм пичагански. Видяхте ме как са само. Лам се, лаве. Добре, бе, така ли ще играем? Така ли? Защо ма запали се? Чай, бе, ти си от другата. Така, браво, честито печелите. Вчера бях във форма, днеска нещо съм. Още ли едно има? Няма проблем. Бате, газ, добавка, убивай го, той го убивай, бат. Да! Ти не знам как го направих. Се успея, бате! Се успея! Ето пак, нали, не, мамо се е бъгал. И да бъдем като пицоте. Добре, пчеля. Семено.
Не ми се едно, защото изпълнявам мисии. Мраче, сега ще убия, всички ще убия. Не ма застрелвай, бе, не ма стреляй, че аз като почна да стрелям с... Който е? Заби. По-страхотно нещо от това нема. Тази песен... Не, че я познава, не просто мисля, че от нея. Та ще ма уби. Дела, ела ми, бе. Ела ми, те казвам, бе, ела ми, бе. Кой го убих с това, Опа. Не! Всъщност, оцелима, бе, човек. Да, гледайте сега. Стига, трябваше да се ударя в него. Ама, нищо, ще почнем наново. Аз как това да го покажа от доста време. Добре, казвам ти. Спра се занимаваш с мене. Спра. Добре, бе. Сами си го пожелахте това. Све стрепе, бе, казвам. Така, забравете какво съм казал. Цай, аз като почна да стрелям. Кът Никола, пестя патрони. Там за карте. Сериозно ли съм толкова стъве? Добре, прекалих ти. Край, писна ми вече да се прави на някакъв дет не може да играе тази игра. Стото, аз мога. Всяко му убият. Магнума. Защото аз мога. Так, остана. Строших маса с него. Не. Добре, за какво съм толкова умен? На работа заставам. Добре, сега ще го мина на 100%, бате, ще го мина, бате. Изхаби патронките. Хаби, защото начака едно по-готино ура. Не! Супер, взеха мачете. Трябва да убия то с мачетето, ма не знам кой е, зато стреляме двамата. Да, супер. То точно то се е бил с мачетето. Те се, елами, за какво ми се отваряш, За какво ми се отваряш? Нищо си ми казал, не ми пука. Добре, айде ударим, а не може. Добре, аз като направя те ще те убия, да? Видя ли? Влезеш ли? Скажи да ти показва по-отблизо, който може... Имах малко затруднения с инсталирането на Battlefield 2. Не, че не съм успял. Не успях, ако го... Взе Магнума! Не! Магнума от 3 куршума вече няма на този свят. От 3 куршума, човек. Все пак е Магнум Мега, сега какво се прави? Аз пак се направя бум. Супер. Тук пък няма място, няма да се въртя. Добре, спирам да им се дам. От тук сега нататък не знаете как ще ги громя. Ето, гледайте. Взе бум. Добре. Може да спреш, нали? Да, можеш, добре. Той аз мога, ама не искам. Добре, затова ще ти кажа ти да престанеш. Ръкопашен бой ли искаш, ами хубаво? Не! Да, бе! Богито е на линия. Съзертвам. Това на моето скривали стебати. Малко почвам и... прайс. Не, сега ще ме убие името ето. Добре, защо сега не съм във форма? Музиката е виновна. Макар е. Ето. Какво стана сега? Сега за да запаля ли? Щом настояваш? Добре, предам се. Що настояваш, нямаш проблем, човек.
Ах, предвид за мене, пак повтарям, бе. Стига, бе. Може би ще рече поет наскоро. Казах ти спръса. Спръса вече, защото ми писна вече. Така, аз ли да почна? И аз ли да почна, докато ти си легнал? Аз мога те да знаеш. Мога. Внимавай, мога. Ето, виждаш ли? Ще взема мачети. Не успя, нали? Не успя. Добре, бе, бате! Добре! И да се сдържам, че баба е тука. Нищо, по-добре. Сега, брат. Това на моето скривалощи. Не, оцели няколко пъти, ама... Пак оцели. Още съм го взел. Взех го! Какво? Пестя си патронките. Хайде, айва, хайде оцелим. Хайде, давай, хайде. Давам ти. Ма няма. Пре. Варианта ми. Той беше яко. Ето го и моя... Опа! Взема мачети. Той е много добре. Но аз имам правдата, която мисля, че е най-силното. Ще стане! Беше нужно да го правя. Какво? Стига, бе, бате, бе! Стига, бе! Всички ли влизат по това време на скайп? Ще си дам скайпа за феновете, ако има такива, не? Сега за това бия ли ста спуска? Виж колко е приятно. Взеш ли колко курсума да ти се забият някъде? Айде пак. Добре. Имам чувството, че е на хард. Момент. Така. Те се разкарва. Да си мълчал. Добре. Почвам начало за последен път. Ако не знам кога, ама този път ще победя. Аре виса! Опа. Видяхте ли как гледа под мене? Имах чувството, че трябва да скоча, ама така скочих хубаво, на милиметър размята, че даже не се отлепих. Какво казах тук, що не разбирам. Дамра! Той се запали, се хвърля! Има живот. Вече не. Добре, важното, че победих. Пак за другото не ме пука. Ста смаза! Сега го загази. За какво бе, пата, бе? За какво бе? Так му победение на хубава победа. Ето да почна да му луда, че аз умрях и паднах долу и се пукнах направо. Супастар. Не. Писна ми вече, човек, писна ми. Сега не знам защо винаги като снимам все нещо фейлвам. Ето гледай, ето сега пак ще фейлвам. Перфектно е. 19 случаи е добре. Това беше за... Това беше за този епизод. Ще ми видите новото интро. Кого залъгвам? Айде, прави го по-дълъг. Просто ми се снимам, защото може би месец вече съм снимал, за което много се извинявам. Просто училище, домашни, бях наказан. Сигурно ме разбирате. И така се получиха нещата, че не ми остана време. За което пак се извинявам. Олеле. Айде, що лесня, айде.
там горе отива, нали? Там горе искаш, нали? Аде не... Да, аз докато се прицеля в уно ми свършиха патроните ми. Перфектно. То е още по-перфектно. Добре, как се те ги взимате с базуки? Как се те? Той на нормал не е още сигурно, ама би има. Ако преди, в началото на клипа още видяхте докъде бях стигнал. Почти до на последното бях. В смисъл на предпоследното не можах да го мина. На предпоследното бях, не можах да го мина. А пък тук още на изи съм и вижте не мога да го мина. Който знае с Фрапса или някоя друга програма към тази нещо, как се слагат такива пип работи, да ми кажи, защото често ще го използвам. Защото вече се ядосах. Адио ма, за готоя, айде да се качи, да видим как се качи, бате. Знаех се, че ще го щупя. Айде, стреляй ли? Защото... перфектният момент. Добре, перфектният момент, да ми заби. Той наистина е перфектният момент, край. Речкот, ще цапна. Ау. Добре, ако не чухте как се цапнах, върнете, се вслушайте по-така внимателно, защото здравето се цапнах. Така ли ще ме правиш? И аз мога така ти правя. Ето гледай, виж, бум. Добре, ти може се. Спри се, мале. По едно време така ми писва да играя тази игра, обаче сега снимам на нея, затова няма да се откажа, аз ще бягам. Както винаги прави, затова оставам последно винаги в мултиплеер. Тази игра няма мултиплеер, мале вече не са... Точно до базуката. Той трябваше да ме гръмни. Такъв реч, който ще направя, ще се изпотроша лаптопа, казвам ви. Ще се изпотроша лаптопчето, единственото ми лаптопче, на което снимам. Ето. Заплачвам. Не са. Писна ми хора, Сега се стягам зарата, ето. Так му сме близо. Така ли ще ми правиш? Аз така мога да ти правя. Ти така можеш ли? Да, можеш. Ама аз мога да. Благодаря, че ме избута по-натам да се взема това. Супер. Мале! Стига! Музиката му успокои. Дронах се главата в скафа, ако питате какво се чу. Да, моля ви са тези, които гледат клиповите ми, да коментират, да лайкват и да се сабскрайбват, защото 3 сабскрайбъра, не че не ме стигат, аз все пак съм доволен. Не че са малко, де. Добре, да го залъгвам. Ето, гледай. Ето, това е край. Спирам, мале. Ако спра тази музика е... Дай спусим по-успокояващо. Бала. Коя натиснах? Акон. Рикс, на. Яка е. Добре. Мале, аз съм натискал бето. Мърси. Имам чувството, че съм на хард буквално. Значи... Не мога да разбера, аз ги атакувам, ама нищо не ми излиза. Те като ето гледайте.
Те с някакви хипер големите прота. Да, ето. Сега ще ме убия, още преди съм стигнал до него. Стигнах, ама... Ето. Само се убих толкова умно, а пак ето тук горе имаше базука, да. То защо да е нещо по-нечестно някога е в моя страна, всичко в другата? Един удар с потор... не трябваше да го правя. Нищо, не ме хвана огъня. Обичам да правя така. Но не когато аз съм засегнат. Хеми не взех снайпера. Добре, сега ще го взема. Взех ли го? Се искаш ли да те убия? Искаш ли, нали? Да. Забавено време. Да, благодаря, бомбички. Ако беше направила нещо. И ти ако беше направил нещо, освен да гръмниш бурито и то да се запали. Перфектно. Забавено време. Сори. Не, да видим какво ми писат в Skype. Ла, добре, и ми пука, той само една тъпа, просто яка игра. То спът ще бия, казвам, ще бия, кучи искам, ще правя, ясно ли ти, на мен ми ясно, не ми, моля се, поставим себе човек, бе. Добре, пак взе базука, нали да, ето, той взе базука, край, ето, пропусна, и, не знам как умрях. Бях се жил до експлозията, но този път ще победя. Не, няма как. Той предизвика пожар, батето. Ето сега. Добре, защо не отида сега при него? Като питам нещо, защо не отговаряш, Добре, сега кончете. Юху! Адела. Забавено време. Бъркам го. Но нищо и това може да свърши някаква работа. Пади! Гръмни! Да! Има музика, която му успокоява. Добре! Много съм умен. Адела, ама гръмни. Ти можеш, но... Трябва да си схъбе патронките, ама трябва поне на него да ми... Той да ми целта. Олеле, коста тук е. Айде мре. Не, аз са ти, бе. Ето, край обима. Жив съм, бе. Качвай се, давай. Качвай се, ти казвам. Кой си базука, Кой си базука? Добре. Не знам как се превъртя маняка. Айде. Съжалявам се той посрещане, ама ти сам си го збра. Уху! Накъде да бия. Аз казах, че си бия. Казах ли? Спаси го! Верно ли е? Коя цели го заебо? Не! Добре! Добре, значи, такъв късмет, че се запалих, че... Такъв късмет, че ме уби. Сега се крия, докато не ми се регенерейтни кръвта, той. Не ми пука оръжие, не оръжие, 5. Да, бейби. Магнум. Не! Казах, че се крия. Ще изхъбих трети път на магнума, сега трябва да е точно срещу мен, за да мога да го убия. Качи се! За какво паднах? Как бе? Какво, как и кое, защо? Бум. Добре. Къде е? Речкот. Откъде се? Да. Така е, просто съм много зле.
Ето. Край. Писна ми, ти казвам. Добре, как с пистолет ще ме убикат? Аз съм с... някаква си картечка там. Пушка, карте. Абе, как ще ме убикат? Аз съм с последно оръжие. Стига, сори, аз съм жертва, мама. Се запали, аз поне ти да се запали. Супер, той взе пушка. Много са тъпи, Маля, един беше с базука беше. И се смени за обикновен пистолет. Ти просто взимат какво ти им падне, наистина, буквално. Сега ще убия, обещавам ти ще убия. Сказва мам, спри се! То се беза, че го кръстя. Супер фейл! Вместо супер бойци, супер фейл епизод някой си. Да, ама защо аз да съм до пушка или нещото? Аз съм до пушка! До пушка съм. Ето, аз много съм тъп, разберете, ма много съм тъп. Сега не знаете на какво ще направя. Ето, гледайте. Уха! За първи път да успея аз да направя нещо полезно за първи път да имам нещо подобно. Аз па за първи път. Цели го! Хора, той беше якия, той дай. Малко странно се смея, обаче не знам, просто това беше много странно. Никола, гледай този скрип. И той виж какво стана. За първи път ми се случи, че стрелям го с базуката, без да искам изпускам копчето, стрелям пак с базуката, той се върти, оцелва го другата базука, другата идва към мене и двамата се сблъскваме. Това беше брутално. Ако ви е скефил, лайкнете този епизод и коментирайте с какво там искате. Ще ходя на доктор. Ако не беше бот, ако беше с някой приятел. Айде, качи се, молят. Насочил съм го тъкмо. Качи се просто. Просто се качи. А така, ой! Пропуснах ли, О, да, аз съм про. Той е толкова тежко, че даже смазва. Аз сега тъжим. Скъс ли? Опа. Пиц! Печеля! Добре. Ти и мен запали и не знаеш какво направи даже. Ето сега пак ще има така. Бързо! Това беше странно как успях, но успях. Се трябва да избягам до другото. Успях. Успях, да, точно успях, ама точно така успях, че... Право ми... човек, спри се, че ми иди да направо. Сега ако живея. Оживях, супер, оживях. Крис. Хубаво. Ми супер убима. Да, това е най-тъпото умиране, може да се каже. Макар че не с въздухата беше много по-яко. Да, обичам тук правя Край. Това е моя желателен шанс. Дай, гарми, карай ти падне. Веднъж така убих някой без да си искам. Без да искам! Бях запален, умрях във въздуха запален. Вау! Много гуд. Ето сега ще ме запали. Съзнаех си? Сега ще вземем базуката. Аз взема снайпера. Не, че снайпера... После нама... Уха! Но само да обървем. Сега ако го бия още веднъж, което трудно ще стане, но може и да остане. Точно на място. Той ще ме би! Вау, как не се запалих? За бога. Кускай се. Туф. Аз сам се самоубих, ти казвам. Сам се самоубих. Давай.
За какво? Поне взех магнум. Сега да ми се регенерейти кръвта. Да, изхъби си патронче на мен. Давай де, нали можеш бе, нали? Айде, 1, 2... Не ми го избиват. Сега ще ми го избият ръцете, казвам. Добре, как го взе за Бога? Кога го взе това нещо, бе? Стига, човек! Хора, човеци, там, а какво сте? Че няма го кашвам. Не, че няма го кашвам, ама много тъпо. По-тъпо клипче съм снимал. Напротив снимал съм. Той е про. Точно пред него моби! Това е най-тъпата... игра. Пип. Добре, значи какво се направим сега? Сега се послушаме музика. Какво ще направим сега? Какво ще направим? Какво си искам ще правим? Ето. Той идва! Ето. Да, бе! Никога до сега не съм сваля. Добре, аз горитам! Той как обръща нещата към своя? Те човек не знаят какво правят! За Бога! Те само ритат наред, гърнат наред, какво ти им падне? Супер лак нещо. Сори, чао! Йоу! Супер съм. Сега е момента да бягам от дома, бат. Йоу! Да! Сега може да се върна и с друга игра. Тук сам и реших да игра на Minecraft. Това ми е Adventure Mode Survival без модове. Това ми е къщата. Вау, мишката ми поводя в момента. Сега ще оправим. Опа. Тук. Правили се, не се оправил, макар е. Така. Ето доколко съм се развил, не помня. Момент, тук да видим. Така, по-ли става? Не, добре. Мишката съвсем се е бъгнала нещо. То отлага. Да, вижте колко айрон имам. Момент да ви покажа колко съм се развил, де. Аз те само казах, ама... Това е за дърво. Всякакво. Това е за cobblestone. Не, че има много. Това е за gold и diamond и iron. Аз имам iron, diamond и друго няма. И non. Различни, които не ми трябват. Сватих. Има малко храничка в ходилниците. Направо пълно е, виждате ли? В другия е пълно. Ето. Виждате ли? И тук ми... Не знам какво ще е. Тук ще ми е пекарната. Нямах много кабелство. Имах, ама го направих на печки. То... Покажа колко съм се развил. Просто ще взема брезовото дърво. Добре. Не знам защо сега ми лаги, но... То винаги... На мен... То ако ни лаги на мен, ще лаги на моите приятели. Ако ни лаги на моите приятели... Аз съм го правил. Значи сега покрива ще правим. Освен... Ма не знам как. Нямам много... Супер, аз не знам как. Значи няма да го правим, сме на открито небе. Значи ще ходим да миньорствам сега. Аз миньорствам и го наричам, защото не знам. Защото така искам. Аз така ще бъде, ясно ли? Момент да се сменя ресурсния пакет. Бананамент е моя текстур пак.